Сигурно сте виждали заглавията. Населението на България намалява и то бързо, но зад всяка статистика стои история за вашето бъдеще. Нека да го обясним. Числата не лъжат. България ще загуби над 250 хиляди души до 2030 година. Това не е просто статистика. Това е голямо сътресение за всяко младо семейство. Помислете. По-малко хора означава по-малко работници, но повече пенсионери. В момента едом на всеки 4 българи е над 65 години. А много млади хора. Те си стягат багажа и заминават за по-добри работни места в чужбина. И така, какво означава това за вас? Първо, пенсионната система е под натиск. По-малко хора внасят, повече хора теглят. Здравеопазване вече изпитва затруднения да намери достатъчно лекари и медицински сестри. Доклади от ОИСР и Световната банка предупреждават, ако нищо не се промени, разходите за здравеопазване могат да скочат до 20% до 2027 година. А пенсионният фонд може да пресъхне. Ето го кръстопътя. Сценарий А – умни реформи. Повишаване на пенсионната възраст, подкрепа за млади семейства, увеличаване на финансирането за здравеопазване. Сценарий без реформи. Повече бедност за пенсионерите, недостиг на персонал в болниците и нарастващи протести. Или сценарий Б – обрат в миграцията. Привличане на квалифицирани мигранти, връщане на българи от чужбина и даване на така необходимият ласък на икономиката. Изводът – демографският спад не е просто проблем, то е шанс да прекроим бъдещето си. Действайте сега и България може да изгради стабилно, модерно общество за вас и вашите деца.